Здравейте, приятели! В днешното видео ще се гримирам за Тейто Панаира в Провадия. Така, както виждате, ще съм с червена рокличка. Може после се преоблека с бяла, но ще видим. Така, сега, нали, вече съм сложила фонджотена, защото баш сега се сетих да снимам. И малко ще го поправя. Както винаги, тук долу си имаме едно огледало. И няма да се гледам тук в камерата, защото се гледам тук долу и няма да се гледам доста горе. Не съм измислила цялата съм в червено, но ще видим как ще направя. Така, после ще ви покажа целият ми аутфит. Така. Много бързо, защото след малко, след колко време ще тръгваме, чакайте да видя на телефона, след няколко минути, 10 часа ще тръгваме. Сега е 9:48, така че трябва да побързам. Така, може да има и втори час, както знаете, че ми се изключва сам телефона. И честит празник на всички именици. Да сте живи и здрави и се така усмихнати. Не, че ви знам усмивката, ама айде. Честита ви цветница. Вчера не можах да се включа на живо и направих един-два клипа там. Един ден. Как отварям гръзки. Така. Малко прекалих. Нищо. Колкото съм сложила, толкова. Така. Сега, прегървам сега. Мамушка е там отзади, тя ще се гримира след малко. Ще ми се включи. Да се покажа, да се види. Че тя не искаше първо да ми се показва в клиповете, но сега изяви желание. Така че нека седи тук. Само да не ме мрънкаш. Така. След това и по време на лесенки. Добре, чакай сега. Проспиралата се сложа. Извинете. Пак спрях на паза, защото брат не беше влязъл. А той не иска да се включва в... Къде ми спиралата, бе? Мамо! Я провери в туито едната ми раничка. Де вчера бях с... Чакай, ето ли. Ето трябва да е ето. Ето е спиралата. Имам още една, ама тя много цапа. А не просенки да сложа. И значи... Само отварят и затварят. Така. Сенки. Ето този цвят ще се взема, защото нямам червен, но ми този най-червен. Нещо червено-розово седи, ама какво да направя? Нямам друг цвят. Ето е чечицата ми. Използвах я на моята приятелка видеото. Ако сте... Тя дали го е качила, не знам. Доста по-добре се справих. Със всеки изминал ден се справям по-добре. Сега няма друго огледало. Ами, мамо, сори. Хора, пишете долу в коментарите вие дали ще ходите в Панаира. Може да снимам малко кадри оттам, но ще видим. Сбор се казва. Какъв? Панаир. Сбор.
Това не е ли за математиката? Има много значение думата. Събираемо. Съберете. Аз ги събрах вече. Така. Този път се справих с сенките. Да, преди не става. Справих се този път. Ти сенки ли слагаш? Да. Този път не спра с ръчица. Много ми се изтриват ръчицата. Така. Ама не дей да прекаляваш. Спокойно. След това с спиралката почвам. Ако ти смежиш пък на тебе? Ами, че сама се гримираш и можеш. Да, преди малко ме гримираш. Някои родители не позволяват на децата си да си ползват кремове и червила и що пък не, аз пък позволявам. Съвременни хора смятам, че Аз повече за гримове може да снимам или за отваряне на пакети. Млъкни! Моя парфюм ли ползваш? Да. Това да трябва там ли? Може ли малко? Вземи го. Къде? Руш. Взимай всичко, което ти трябва. Друго не ми трябва. Аз това много проблем. Всеки един огледалко. Така, не говоря. Венце е готов. Да е готов, той няма да се гримирва, нали? Момче. Ама много бързо се облича и се оправя бързо. Така, хора, сега... Имаш едно друго малко огледало, къде? Хора, изчакайте малко. Готово, хора. Оправих се. Така, сега... Още малко... Да, малко се очертава веждите. Ето комплектчето. Не съм се го наострила, обаче. Аз не, че мога да се очертава веждите, нищо. Според мен станаха много черни. Те са ми големи виждите, какво да направя? Мамо, не мокри кърпи. Чакай, аз мога. Хора станаха много големи. На мен ли ми се струва? Аз 1 тон съм сложила. Ето, те вече съм си по-добри. Той вече... Така да се отворя куфарчето. Сега, поне имам червено червило. Ама, той се стъмна ли? По-светло трябва. Види. Ето го червеното.
Ето хора, готово. Така. Еми, аз съм готова. Ето ма. Сега си пусна костичката. Рис крема пакетна. Да, ето. Ето ми хора. Малко кочинка тук, ама нищо. Ето. Според мен стана доста яко. Ето. Аутфита ми сега не мога да ви го покажа. Ето го. С бял чашпогашник. Еми, хора, това беше от мен, така че ако ви е харесало видеото, лайкнете и се абонирайте за канала ми. До скоро!